Здравейте, приятели! Сега ще ви чета Библията. Ще чета от 25 глава Битие. Започваме. Така. Авраам взе и друга жена на име Хетура. Тя му роди Земран, Йоксам, Мадан и Мадиам, Есвок и Шуах. Йоксан роди Сава и Дедан, а синовете на Дедан бяха Асурим и Латусим и Лаомим, а синовете на Мадиам Гефа и Ефер, Енох, Авида и Елдага. Всички тези бяха синове на Хетура. Но Авраам даде целия си имот на Исаак, а на синовете на наложниците си Авраам даде подаръци и докато беше още жив, ги изпрати към изток в източната земя, далеч от сина си Исаак. И ето броя на годините на живота на Авраам, колкото живя 175 години. И Авраам издъхна и умря в честита старост, стар и сит от дни, и се прибра при народа си. А синовете му Исаак и Исмаил го погребаха в пещерата Махпелах в нивата на хетееца Ефрон, сина на Саар, която е срещу Маври. Нивата, която Авраам купи от хитейските синове, там беше погребан Авраам, също и жена му Сара. А след смъртта на Авраам, Бог благослови сина му Исаак. И Исаак живееше при Вир Лахай Рой. Ето родословието на Исмаил, сина на Авраам, който египтянката Агар, слугинята на Сара, роди на Авраам. И ето имената на синовете на Исмаил, имената им според родовете им: първородния на Исмаил Навайот, после Кидар и Адвеил и Малсам, и Масма, и Дума, и Маса, Адат, и Тема, Етур, Нафис и Кедма. Тези са синовете на Исмаил. Тези са имената им според